се иска от нас едно нещо. Просто ние да го изпълним в нашия живот. Защото всеки апел на Божието Слово, всеки апел на Божието Слово е към нас. Не ние да го отхвърлиме, а да го приемем в нашия живот. Всяко слово или всеки апел на Господа, всяка дума на Господа, трябва винаги много внимателно да се вземем в нея и да я приемем в нашия живот. Защото не е добре да хвърлим на празно да приемем тази благодат, която в тези последни времена ни обучава и ни екипира. Това е Божията благодат, Божията милост. И в това последно време добре е всяко слово, всеки пасаж, всеки цитат, всички думи на Бога да ги взимаме в нашия живот, да се взираме в тях и да можем да живеем, защото времето е много близо. Идва Исус Христос. Христос идва и време е вече всички ние да живеем с това Слово, защото нашият живот е Словото на Господа. Кое е Словото? Това буквите ли? Не. Словото говоря е за Исус. Нашият живот е Исус. Той е Словото. Амин. Така, тази вечер ще говорим в една тема. Вижте, готови ли сме да застанем срещу изкушенията и трудностите? Тази вечер ще бъде темата точно тази. Това ще бъде тази вечер темата за всеки един от нас. Това ще бъде Словото, което Бог ще говори. Готови ли сме ние? Помислете малко, Църква Христова. Нека да дойдем малко на себе си, защото последно време, знаете, че много християни вече почват да се огъват. Последно време много християни почват да се огъват. Защо? Защото не могат да устоят срещу трудностите и изпитанията, които идват върху живота на християните. И поради тази причина много християни падат, много християни се заблуждават, подхлъзват се. Защо? Защото никога не са помнили думите на Господа, когато Бог чистил от небето. Поради тази причина много хора не могат да устоят на трудностите, не могат да устоят на изпитанията. И тогава има дяла и ги шремосва. Но когато идваш тук на това място, Църква Христова, трябва да се взираш в благодатта на Бога. Трябва да се взираш в духът на Бога. Да се взираш в тази святост. За да може да бъдеш войник, екипиран, облечен със Словото на Бога. Ако ти не се взираш в това Слово, ако ти не го взимаш в сърцето си, аз искам да ти кажа, че няма да бъдеш екипиран, няма да бъдеш екипиран. Тогава става проблем в твоя живот. Не може да устои срещу трудностите, не може да устои срещу изпитанията. А време е вече църквата да застане срещу тези трудности. Дори да преминава през тебе тези трудности, дори да преминава изпитания през твоя живот, дори да имаш изкушения, просто ти трябва да застанеш твърдо срещу всякакво изкушение, срещу всякаква трудност, срещу всякаква немотия, да застанеш с вяра пред Господа, че твоя Бог няма да изостави. Алелуя! Само на Господа. Готови ли сме да застанем срещу изкушенията и срещу трудностите, които Сатана поставя в нашия живот, за да събори вярата ни? Готови ли сме да застанем срещу трудностите, изкушенията и изпитанията? Защото трудностите, изпитанията, изкушенията, немотията и те подобните неща Сатана ги поставя в нашия живот. Поставя ги в нашия живот. Знаете ли защо? Защото вие всички сте мразили от Сатана. Защото всички ние сме мразили от Сатана. Сатана не иска ние да разсъдим обещанията, които Исус Христос ни дава. Затова поставя трудности, поставя бариери, поставя немотии. Само и само да вземи фокуса си, да отклони сърцето ти от целта на Господа. Но църквата трябва да бъде, както казах, едно скорошно слово, будна и бдителна църква. Църквата няма право да поддава, а църквата трябва да стане твърда, мъдра, защото трябва да преминаваш изпитания, Църква Христова. Ако ти не преминаваш изпитания, това означава, че ти не си легитимна дъщеря или син на Господа. Не може да не преминаваме изпитания. И ти трябва в твоето изпитание да се радваш. Знаете, че много християни не се радват, когато има трудности. Много християни не могат да се радват от Бога, защото преминават трудности, изпитания, изкушения, немотия, няма ли
Каква е причината? Защото едно слово не го изпълняваме. Трудности ще ги минаваме. Но не се радваме, защото Божието Слово казва. Когато падате в различни изпитания, радвайте се! А когато сме в изпитания, ние радваме ли са? Или ще плачем, или ще роптаем, ама Господи, аз нямам, на мене се случва, аз съм такава, толкова години, съм такъв. Ами през тези години, радвала ли са в трудностите си? Когато нямаш, радваш ли се в Бога, нямаш вече дух на мъдение, нямаш молитвен дух, нямаш радост. Каква е причина, защото нямаш? А забравим, че имаш Спасителят Христос в твоя живот. Амин. Това е по-важно в твоя живот. Исус. Ето за това църква Христос иска да ви кажа. Много от църквата не може да изпълнят Божието Слово. Преминават трудности, но не се радват. Преминават изкушения, но не се радват. Говорят добро дитя, но не се радват. И това е голям проблем в християнския живот. Къде е радостта ти, църква? Когато има пари, както каза и неразумната жена на Йов, абе, Йове, похули Бога сте да умри. И той каза, неразумни жени, по мои думи. И страна словото. Неразумна жено, когато имаше деца, имаше Бог. Когато имаше добрица, имаше Бог. Гол започва и Бог ще случи да става на Господа. Ето това са служителите на Бога. Ето това са служителите на Бога. Ето това е църквата на Бога, която не се инишва, а само своят създател. Господ Исус Христос. Ето това е църквата. Не когато нямаш да се намръщваш. А когато имаш, такава усмивка. Не, радостта ни се състои в златото ни. Радостта ни се състои в продажбата ни. Радостта ни се състои в финансите ни. Радостта ни се състои в къщите ни. Радостта ни се състои в обзавеждането ни. А радостта ни се състои в славата и силата на Бога. Ще покажем амин. Ето там се състои радостта ни. Не в приходните неща, не на земните неща, а на вечните неща слава на Господа. Халелуя! Ето това е църквата на Бога. За какво тичаме църква Христова? За кое се радваш църква Христова? За времените и тогашните неща? И за духовните неща. Не забравяй твоя Бог, но не просто Бог иска, когато ти нямаш да си радостна. Защо? Защото имаш сътворителя, който създаде небето и земята. Просто радостта, Бог иска да види как ти се наслаждаваш, когато нямаш се наслаждаваш в Бога. Това Бог иска да види в семейството ти, в сърцето ти, в ума ти, в децата ти, в поколението ти. Бог иска да види точно тези неща в църква Христова. Разбирате ли? Последно време църквата по четирите краища на света. Когато има, се радва, но когато няма, не се радва. Те се мръщат, те са унили. Ами къде е Бог тогава в твоя живот? Изглежда, че го няма. Когато сме добре, тогава има Бог. Но когато не сме добре, няма Бог. Не църква Христова. Трябва да дързаеш. Трябва да бъдеш силна. Църква! Исус, когато слезе на небето, Исус има ли всичко? И тълпа. Амин, кажете смело. Амин. Но когато дойде тук, казваше, нямаше ли глава, не да подслони, нали така? Точно. Но той може само с, нали по моето ми, с щакай на пръст да стане, да има най-хубавият зама, най-многото пари, най-хубавите ядене. Но какво казва? Но човешкият си няма де глава да подслони. Разбирате ли днеска какво искам да ви кажа? Че нашата радост трябва да се състои в това, че Исус Христос, Святия Дух, живее в нас. И никога няма да ни изостави, и никога няма да ни напусне, казвам амин. Затова искам да ви кажа, че последно време почитате крайите на света. Църквата на Христова последно време е умила. Преминава трудности и изкушения, но тя трябва да се радва, но тя не се радва на трудностите и изпитанията, а тя роптае понякога. Затова това не трябва да бъде в църквата. Така, още иска да помрачи вярата.
Сатана иска още да помрачи вярата. Вяра, която имаме в Бог. И тази вяра Сатана иска да не съществува в твоя живот. Защото когато имаш вяра, защото откъде идва вярата? От слушане на Божието Слово. И когато ти слушаш Божието Слово, придобиваш вяра в Бога. И точно тази вяра е в Сътворителя и Създателя. Сатана не иска тази вяра да е вътре в тебе. Защото Божието Слово казва, ако имаш вяра, колкото росина по зърно, ще кажеш тази планина премести се. Точно това иска той да събори вярата ти. Затова по някакъв път не може да получаваме. Яков казва, че две просиме искаме. Защото във вярата ни има нещо намислително. Човешкото все още е вътре в нас. Разбирате ли? Човешкото е вътре все още вътре в нас. Затова трябва да отхвърлим всичко човешко. Защото в човешкото Сатана говори. И ако човешкото се обади, той искам аз да ви кажа, тогава губим контакта и вярата ни вече не работи. Затова Църква Христова трябва да се радваш. Аз познавам много християни, когато нямат много роптая, много плача. Разбирате ли? Но това не е Божията воля за един християнин. Разбирате ли? А Божията воля е това и ти да се радваш в Създателя, заради самия него да се радваш. Амин. Дори да нямаш какво да ядеш, но ти имаш вечната храна, с която се едеш, която се храни. Затова казва Исус на Сатана. Сатано, не с хляб той ще живее, а с всяко слово, което иззов Божията уста. Може да нямаш хляб да ядеш, но имаш вечната храна. И това е Исусовата храна. Това е вечната храна. Това е вечният хляб, който ти трябва да се радваш. Разбираш ли? Той няма да те изостави. Но въпросът е, къде е радостта ти? Когато продаваш, тогава ли имаш радост? А когато не продаваш? Когато имаш пари, тогава ли имаш радост? А когато нямаш пари? Когато имаш успех, тогава ли имаш радост? А когато нямаш успех? Когато преминаваш трудности, когато не преминаваш трудности, тогава ли имаш радост? А когато преминаваш трудности, имаш радост? Църква Христова. Трябва да се събудим. В най-големите си трудности, които преминаваш изпитания, Господното Слово казва, радвайте се. Ако в твоите трудности ти не се радваш, а роптаеш, той иска да ти каже, че ти не си изпълнител на Божието Слово. По този начин ти наскърбяваш духът на Бога и тогава Бог видел сърцето ти. Значи, те ме искат, когато са благословени, те ме искат, когато имат, те ме търсят, когато имат всичко охолно, предостатъчно. Ами когато нямат, не ме търсят. Когато нямат истинска вяра, не са толкова дразновени. Много християни, когато имат много пари или са добре финансово, тогава са много дразновени за Бога. Но много християни, когато нямат много пари, няма такава голяма дразновеност за Бога. Това Бог го вижда в сърцето ти. И ако това е начинът на живот, ако това е начинът ти да стоиш в духа и по този начин, ако мислиш, че се движиш и служиш на Бога, аз искам да ти кажа, ти не служиш по този начин на Бога. Слушайте сега. Спрямо Сатана говори. Той се цели върху вярата ти, която е в Бога. Иска да събори вярата ти. Но ние не трябва да бъдем силни и смели. Той иска да събори вярата ни, но ние трябва да бъдем силни и смели. Защо трябва да бъдем силни и смели? Знаете ли защо? Защото искам да ви кажа, имате един голям противник. Не само вас. Един много голям противник имате всеки един от вас. И неговото име е Сатана. Защо ви казвам да бъдете силни и смели, Църква Христова? Защото понеже вие сте Христови, Сатана ви мрази. Сатана ни не иска. Защото днес ние слушаме Словото на живота, който е Христос. В Него има обещание, в Него има свобода и благословение. Сатана те мрази. Сатана мрази човечеството. Ти и аз сме мразили.
Ако ти не си смела и силна, Сатана ще те унищожи. Но когато си смела и силна, кога може да бъдеш смела и силен? Или смела и силна? Когато си в Христос. Амин. Не може да паднеш, никой не може да те събори, понеже твоят си е Господ Исус Христос. Твоята подкрепа е Господ Исус Христос. Тогава ти си смела, тогава ти си можеща, тогава ти си виждаща, тогава ти си преуспеираща, тогава ти си мощна. Защото Господ твоят Бог е с теб. Слава на Господа. Халелуя. Казах, че Сатана е мазен, затова трябва да бъдем смели. Отворете го в Лука, 22 глава. 22 глава, 31 стих. Божието Слово казва така. Халелуя. Лука 22 от 31. И Господ каза: Симоне, Симоне, ето Сатана ви изиска, за да ви престане като жито, но аз се молих за теб, да не би да отслабне вярата ти. И ти, когато се обърнеш, утвърди брата си. Амин, халелуя. Тука не се взира, че аз така проповядвам. На висок глас проповядвам. Това не трябва да възмущава. Трябва да си ми сипнем. Така. 20-31 стих. Тук искам много точно и внимателно да се взираш. Остави проблемите си и тази вечер искам да се взираш в Словото в Евангелието на Лука. В Новия Завет, Евангелието на Лука, 22 глава. 22 глава от 31 стих ще чета. И Господ каза: Симоне, Симоне, ето, забележете, казва Господ Исус Христос сервира, слушайте внимателно, Господ Исус Христос сервира на апостол Петър. Направо му сервира ясно, обяснява и му го разкрива. Има запитайка да ми казва. И Господ каза: Симоне, Симоне, ето, той му го е сервирал. Сатана ви изисква, или т.е. Сатана